Облякох се как? А? Опа, хванаха ме. Дадо ми е лист. Ма не ми се пише, дай да го късна. Госпожата! Елото струваме. Май пак трябва. Да се ходи там колкото иска, мен и ми тук. Така, деца. Колко е 8 по 6? Ами не знаете. Да сте учили вкъщи. Така. Да сте учили. Да сте учили тя. Вкъщи да се учи. За събота и неделя. Гледате право си гледате в телефоните. Какво ще научите от това? Той без това се занимавате. Глупости, ама... Вече сте трети Б клас. Трябва да знаем таблица. С 6. Таблица с 6 трети буква да научат. Трудна работа. Трудна. Много лесна таблица. Вие знаете ли, че аз като малка 1000 шестици съм имала. 1000 пъти съм учила, 2000 пъти съм учила, а аз карам 5 пъти да учите. Нищо не искате да учите. Да се учите.